Актове са съставени набирачи на липов цвят във Враца, които са рязали клони, за да улеснят работата си. Нарушителите са хванати след подаден сигнал от граждани, които са ги забелязали да действат необезпокоявани в парка при спортен комплекс Христо Ботев. Веднага на място са изпратени служители на звено инспекторат съвместно с представител на полицията. Така проверката е установила, че лицата извършват нерегламентирано отсичане на клони, което е в разрез с наредбата за осигуряване на обществения ред. Предвидената санкция в тези случаи е глоба в размер от 50 до 500 лева. След себе си берачите на липов цвят бяха оставили множество отсечени клонки. Заедно с тях под разцъфналите липи имаше и засъхнали клони, отсечени преди няколко дни, което е показателно, че днешната беритба не е първата за сезона. В бързината да напуснат мястото, нарушителите бяха заминали под дърветата, чувал и одеяло, които са били взели със себе си. От общинската администрация са категорични, че проверките на звено инспекторат ще продължат във връзка с започналия цъфтеж на липите. Призивът към гражданите е да не увреждат дърветата, отсичайки клоните им.